Здравейте хора, аз съм Георги. Днешното видео ще сте с мене 24 часа. Абонирайте се, лайкнете видеото и сега да започваме с мене. Айде, почвам! Първо започваме с шоколадче. Ето. Хубав е, ама струва 2 лева. Чао! Още ядеме. Ето шоколада. Пиеме вода, защото е много сладко. Сега ще отиваме вънка. И отиваме вънка. Ай. Ще показвам, че кокошките сега. И сега нека да отивам. Ето ги бе. Какво да отивам? Ето го хора. Кокошките. Това са набърчетни кокошките. Той е зад камерата. Ето го. Мотора на бърчетни. И там е кучето зад него. Ето го кучето, той се казва Мечо. Чуто е той мечка. И да, така е. И сега ще имаме да показваме на баща ми колата. Той е малко чупена, ама и отиваме на дърва с него. Не лайме, Мечо! Сега. Нека да отиваме. Няма ни. Статно. Жипа сега показвам. Показваме. Излизай. Първо ти навънка. После аз. Там е кучето малки. Ето я хора. И жипа. Колата. Нали ви казах, защото отиваме с нея за дърва. Не е много хубава, ама става. Чай да ти отворя вратата, да влизаш вътре, да гледаш как. Не, мерси. Хайде, минавай. Не искам да влизам. Влизай. Малко изчупене, но няма проблем. Ето го жипа. Той е много по-голям. Е по-хубав, ама как отворя вратата, не знам. Ще я покажем от стъклата. Да. Но не се Багажника мога ли да отворя? Не. Да, мога. Леко. Не мога. Хора, не мога. Тежък е. Сега ще ви го покажем от стъклото отвътре. Айде. Има много копчета работите там. И той е мръсен, ама е сам. Сега да ви правя нещо за вас. Ще се качвам първо върху колата, после в жипа и се изкоча оттам. Ай. Първо в колата. Леле. Айде. Хайде. Изкачвам сега от тук. Чакай да се слагам. 1, 2, 3. Сега върху. Той е тигър. Тук. Сега е вече тук е висок. Ама ще се жертвам за вас. Оле, хора. Ела, покажи колко е високо. Гледат. 3,
2, чай, 3, 2, 1. Уз! Това беше смешно. Тук много... Има много малко сняг. Ще се заваля сняг. Това аз ще карам. Сега ще се включим пак.